Аз съм на 47 години и няма нито един ден от живота ми, който да съм го дал за нещо различно, освен за страната ми. 47 години. Въпреки всички трудности, 90-те години, аз не съм избягал. Никъде не съм отишъл. Аз съм стоял и съм се борил тук. Мога да кажа, че съм бил шофьор на проститутки за една седмица, но аз съм спасил над 100 момичета от изнасилване и съм се бил стотици пъти, да не кажа и хиляди, в името да защитя хора, които са онеправдани от мутри и от всякъде. И хора, които ме познават, знаят двете ми лица. Нали? Защото някой път казват, че тези може да ги победи само човек като тях. Аз имам две лица. Едното лице е, не искам да го пускам, защото е демон. Без спиране. Нали? Пуснали го край. Другото лице е градящото. Това, което гледам от 2003 година до сега, да показвам и да градя. Но ако се наложи, ще пусна и другото за тези, които се наложи да го пусна. Въпросът е такъв, че през целия този 47 годишен живот аз не съм се отказал нито един път и не съм се обидил на никой за това, че всички искат от мен и никой не ми дава. Това е цял живот. Аз съм родом от Горна Оряховица, но съм живял и в Плевен. Баща ми от Плевен, майка ми от Горна Оряховица. Винаги съм бил дете на двата града, никой не ме приема и едните и другите казват, той е чужд. Отишъл съм да живея в Варна и там съм чужд. Живял съм с 9 човека в една стая. Няма кой да ми дава пари да се образовам, сам съм учил, сам съм правил всичко. Борил съм се, гледал съм винаги да бъда достоен българин, за да мога насякъде да прославям България. Бил съм в международни компании и винаги съм бил най-добрия. Имам деца. Не мога да им кажа на тези деца, че съм се разсърдил. Имам държава. Не мога да кажа, че съм се разсърдил, защото Николай Марков ме е излъгал. Ако вие се чувствате по някакъв начин обиден, нали, от Николай Марков, имате шанс да отидете и вие да сте там, на негово място. Ще кажа защо. Не искам да го обвинявам. Както и аз, така и полковник Марков. Сме и добри и лоши хора. Нали? Имаме своите предимства и недостатъци. Няма да обсъждам личните качества на човека. Но ако вие сте на негово място, защото вие не знаете какво са го заплашили, какво е станало, как е станало, човека се е оплашил. И съм сигурен, че 99% от тази зала се оплашат, ако са на негово място. Така, той е имал смелост да отиде. В битката можем ли да се сърдим, що някой е умрял? Той е влязал в битката. Приемете, че полковник Марков е умрял. Има хора, има хора, които са останали и се борят. Не бъдете сърдит. Бъдете гневен и се борете се за родината си. Исторически парк го правя 15 години. 15 години го правя, за да ми кажат, че съм мошенник, за да правят филми за мен усмиващи, за да заплашват жена ми, децата ми, при положение, че пак казвам, аз съм торнадо. Ако изляза, няма нито Борисов, нито Пеевски, никой няма, който да ме спре да въздам справедливост. Но въпросът е какво ще има след мен. Само разрушение. Ако в България няма хора, които да са готови да се борят и да умрат в България и да са организирани и системни, 15 години, всеки Божи ден. Ако виждате моето ежедневие сега и някой каза, че съм уморен, аз съм така 15 години. Аз не съм 3 месеца или 4. 15 години съм така, както ме виждате. Всеки ден на бойното поле, от сутрин до вечер. Камък по камък правим нещо, което после изгражда величие. Дайте заедно с вас и с другите камък по камък да го направим величието. Ако видите, че падам, подайте ми ръка, елате с мен. Дайте още някой да дойде. И ще станат нещата. За нашите деца и за нашите деди. Можем заедно да го направим. Така че само това мога да кажа. Благодаря.